Ето един лек коментар за договорите с фирмите за така наречени бързи кредити. Обикновено при сключването на договор с такава фирма се правят опити да ни ангажират с най-различни клаузи, които на първо място имат за цел да заобиколят закона, а на второ място да доведат до неправомерното увеличение на размера по кредита. Такива услуги могат да бъдат под най-различна форма. Пример за това е такса предоставяне на кредит у дома или такса събиране на кредит у дома. Също така има случаи, в които кредитора се опитва да ангажира кредитополучателя с осигуряването на лице, което да бъде поръчител в срок от 3 дена от датата на сключване на договора. Като разбира се, ако такова лице не бъде осигурено, размера на кредитът се увеличава. В тази ситуация вие имате пълното право да потърсите защита от съда, като заведете гражданско дело срещу съответната фирма